Давай, Банчо! Добра среща с празничното предновогодишно издание на Иде Нашенската музика. Отива си още една година. Тя беше различна за всички нас, изпълнена с изпитания и много предизвикателства. За музикантите трудна и лишаваща ги от публиката и изявите за по-продължителен период. Но ние не спирахме да бъдем с Нашенската музика. Така е било и така ще бъде. Въпреки трудностите, нашите певци, музиканти, оркестри и ансамбли не спираха да се взират в необятните пространства на българския фолклор и да пренасят през времето една истинска, стародавна българска традиция. Знаем, че именно това крепи всички творци, това им дава надежда, това им дава криле. Бъдете здрави, драги нашенци, останалото, както сте казва, отново ще бъде. Започнахме с изпълнение на формация Илиев за българския фолклор с ръководител виртуозният кларинетист Илия Илиев. Красиви македонски песни ще ни изпее младият певец Венцислав Пенев.
Ще му съпровожда малък оркестър с ръководител Петър Станков. И днес при нас ще танцува професионален фолклорен ансамбъл Български ритмис, главен художествен ръководител Димитър Митев, хореограф и педагог Радослав Тодоров и продуцент на ансамбъла Рангел Вангелов. А сега към формация Илиев за българския фолклор се присъединява и солистката им Цветина Маринова, за да ни изпее песента «Тръгнал Димо».
Формация Илиев за българския фолклор. При мен вече Илия Илиев. Добре дошъл отново в Иденашенската музика. Винаги съм се радвал на нашите срещи, защото винаги идваш с нова и интересна музика. Благодаря ти. За нас е много голямо удоволствие да бъдем ваши гости. В празничното предаване сме на прага на новата година, но за това ще си поговорим след малко. Доста удърно звучи името. Какво обаче е това? Призив за опазване на българския фолклор или? Не, това е нашата визия за българския фолклор, малко насочена към севернешкия фолклор, като искаме да представим и неговото по-съвременно звучене, като не се отдалечаваме, разбира се, от фолклорната ни традиция. Със сигурност всеки музикант иска да бъде разпознаваем. Ти си един за мен от тези разпознаваеми музиканти. И все пак, какво е различното в тази формация от всички останали, които познаваме? Мислил ли си го? Има ли такава цел това, което правиш, или музиката ще го покаже? От една страна съм го мислил. И музиката, която консумират нашите уважаеми зрители и слушатели, те ще кажат дали сме мислили в правилната посока. Трябва ли само с вкуса на слушателя, на зрителя да се съобразяваме, на публиката? Не трябва ли да има и нашия поглед? Тоест, връзката не е ли взаимна? Да предлагаме това, което очакват, но все пак и да възпитаваме и да променяме по някакъв начин. Точно, или поне да се опитваме. Точно така. Моята идея е да слушаме музика не с очите, а с ушите. Така че ние се движиме по ръба на бръснача. Така, и това е много важно и деликатно за нас, защото от една страна трябва да бъдем разпознаваеми, от друга страна музиката да се харесва на зрителите и слушателите. И да бъде музика. Знаеш ли, тази сентенция, която използва, аз съм чувал и от големия Красимир Кюркчийски, че когато иска да слуша музика, си пуска Бах, Хендел или тези неща, които той е направил, да слуша с ушите. А с ушите, вика, пускам си едни там интересни канали, но спирам звука. Така е. Прав е, нали? Прав е много. Добре, твоята музика, ти каза, Северна България, Северняшка, откъде черпиш вдъхновението? Има ли още стари... От любовта си към България и към Северна България. Има ли такива... И още нещо. Мелодии, да. Към истинското приятелство, което аз имам много приятели в Северна България, истински приятели. И там идват идеите. Защо като че ли тракийската и македонската са по-популярни, по-обичани? Северняшката музика като че ли по-малко? Ето, прав ли съм? В момента напипваш болната ми тема. И затова аз насочих нашите музикални усилия към Северна България, защото искаме да покажем, че музиката в Северна България, тя не е по-малко стойностна, тя е също много интересна. Обаче, за съжаление, голяма част от слушателите и зрителите обичат да я слушат на маса, а не да участват в нейното, как да кажа, популизиране. Това, което наблюдаваме в Южна България. Много празници, села, събори, всякакви събори, събирания. Да, оркестрите свирят. Северна България няма такова нещо. И това ме боли. Обаче аз реших да, доколкото мога, с колегите, да правим стойностна музика с този севернешки белек, макар и по-съвременена, но няма как, всичко се развива. Кларинета, твоя инструмент... Каква е традицията изобщо в българския фолклор? Като един от най-така доказалите се изявени кларнетисти сред приядата твои колеги, кажи ми, какво е мястото на кларинета в българския фолклор? Той е класически инструмент, който идва, знаем... Класически инструмент, кларинет, голяма част от нашите зрители и слушатели го познават и го причисляват към народните инструменти, тъй като още около 30-те години Рамадан Лолов е първият известен кларинетист, който го популяризира със своята музика. Първият човек, който прави записи на българска народна музика и компонира на много наши изпълнители певци. Да. Така че той има една вече много дълга история и важна част от българския фолклор. Сложен, труден инструмент. Ти спомена Рамадан Лолов, един от първите, другите твои колеги, на които ти винаги си се възхищавал. Може би си откраднал нещо, защото, нали така казваме, занаят понякога се краде. Значи, доста време така и анализирах въобще какво се случва. Една голяма част от колегите и преди нас, нали, те са направили своя стил и своя почерк. И аз просто така реших, нали,
да създам един почерк, който надявам се да бъде успешен. Но пак казвам, зрителите, слушателите ще кажат това. Със сигурност си го направил. А младите, след следващото поколение, има ли добри инструменталисти? Има. Има много добри инструменталисти и според мен трябва да се мисли в този аспект да бъдат повече представени, да имат поле на изява. Ето, нашето предаване е едно, надявам се, от тези полета. Всеки е добре дошъл. Може би едно единствено, което моите адмирации, благодаря както и на моите колеги. Благодаря ти. Искам да представим обаче и състава. Имате малки промени. Да, имаме малки промени. Както се казва, всичко тече, всичко се променя. Така, така е при нас. Надявам се за хубаво и за добро. Да започна от нашата солистка, Цвети Маринова. Един безспорен талант, с който се надявам да правим много хубави песни за напред. Евелин Иванов, акордеон, Емил Петров, синтезатор. Така че... Все добри музиканти. Все добри музиканти. На които имаш доверие, нали така? Направя сме на 2021 година. Какво е твоето виждане за фолклора? За напред. Фолклор ще има винаги. Друг е въпросът как ще бъде представен. Ето това е вече. Наистина по-важният въпрос. Скоро споделих, че като влезем в колата и тръгнем за някъде, радиото звучи. Така че музика ще има. Но каква ще бъде тя, ще видим. Зависи от всички нас. Точно така. Къде са вашите изяви? Ти спомена своята болка, че в Северна България много по-малко се слуша, много по-малко има такива изяви. И все пак, къде може... Изключвайки времето, в което живеем, нали, обстановката, разбира се. Нашите изяви са основно по фолклорни празници, общински мероприятия и, разбира се, лични мероприятия. Знаеш, хората, които... обичат българския фолклор, ни канят, разбира се, и по сватби. Дай Боже, да бъдат повече такива хора. Накрая, твоето пожелание за 2021 година и за себе си, и за зрителите, и защо, за какво искаш? За себе си искам само здраве, нищо друго не искам. За колегите също искам здраве, да имат вяра, да имат много творчески идеи. Също го пожелавам и на останалите колеги от цяла България. На нашите слушатели да остават верни на фолклорните принципи и на фолклорните идеали да продължават да слушат хубава музика. Благодаря ти. Присъединявам се и аз и целият екип към твоите пожелания. Илия Илиев и Беляновска реченица.
сега още една песен на Цветина Маринова и формация Илиев за български фолклор. Следващото изпълнение на формация Илиев за българския фолклор показва тяхното пристрастие към северняшката музика. Горнооряховско хоро. Thank you.
Сега, уважаеми зрители, подиумът принадлежи на следващият ни гост, младият певец на македонски народни песни Венцислав Пенев. Де се е чуло, видело. Къде се чуло, видело, мома за Ергена да плаче, мома за Ергена да плаче, како Марика за Кольо, мома за Ергена да плаче, како Марика за Кольо. Печалба, Кольо ке оди в тугина, тугина пуста печалба. Марика пред коло стоеше, дробни си солзи ронеше, дробни си солзи ронеше, и Кольо ми го молеше. Венцислав Пенев и неговите красиви македонски песни в Иде нашенската музика. Венци, добре дошъл. Най-напред, какво са македонските песни в българската фолклорна култура? Най-напред, ама така, директно и направо, български песни са това, нали? Български песни от македонската фолклорна област, както казваше Любка Рондова. Добре заварил и... Ами казвала. И да, и благодаря за поканата. Чувствам се по-нашенски наистина тук в Иденашенската музика. Радвам се, че е така. Не случайно започвам с такъв въпрос, защото в момента е актуален, много противоречия предизвиква тази тема, но наистина това са изконни български песни от една фолклорна, една етнографска област, които много се спекулира. Знаеш много добре, брати Миладинови, какво са написали на титулната страница. Народни песни. Български народни песни пише на този сборник, не пише друго. Те ли са така твоята страст, твоята магия, твоето отношение към фолклора, благодарение на тях ли започна преди? Може така да се каже, защото наистина македонските песни са ценени изключително много и вкъщи в нашето семейство, фамилията ни. От малък съм и така и
за Кърмен, защото съм слушал много, особено Радио Благоевград и най-вече срещата ми, голямата среща, която беше с уникалния, неповторимия, обичани от всички нас, легендата Костадин Гулов. Това ли беше твоя шанс, твоята провокация за една сериозна професионална изява? Защото всички певци, които са се докоснали до Гугов, са научили нещо. Да. Независимо дали им е показвал, той им не показваше как да пееш, но с примера си даваше едни безценни уроци. Може би и с теб се е случило така. Да, по телефона вкъщи, като е гостувал, казвал ми е как трябва да се извивките. Държеше много текстовете да бъдат верни. Това беше направо първото му нещо, като чуе един певец текста. След това мелодията и даже имах един такъв момент, когато изпях му слушай как шумят нещо, слушай как шумят буките. Той каза, а не, това не е македонско. Тук трябва да е думата така. Ето, виждаш ли колко стриктни, перфектни бяха певците от това поколение, като Костадин Гугов, Любка Рондова, като някакви жреци бяха. Да бъде всичко така, както останало във времето, както е останало в традицията, не както, за съжаление, се прави днес. Следваш ли този път и тези безценни уроци и днес? Знаеш, аз следвам го това нещо, това, което ми е завещано, особено и от Костадин Гулов, Любка Рондова, моя любим дует Весела и Любен Бошков. И също аз тази песен, която е Я подай ми либе, от репертуара на Любен Бошков, обичания дует за мен и за всички. Много е трудна тази линия да се следва. Защото аз искам да са песните непопулярни, неизвестни. Успяваш ли днес да намериш такива? Да. Защото особено по отношение на македонските песни се получава едно такова повторение. Много пъти сме говорили тук за това, че банално се пеят все едни и същи неща. Да. Как избягваш това ти? Ами знаеш ли, аз между другото следа и твоята творческа кариера, защото... Абе, остави ме мен. Ти, искам да го кажа съвсем честно и много отговорно, благодарение на теб се съхранява Северозападна България и този район с песните от този край. Сигурно аз имам някакъв принос, аз съм следвал друго това, което онова блестящо поколение, до което аз имах възможност да се докосна от невероятни певци и музиканти, до което и ти си се докосвал. Те имаха индивидуален облик, който се дължеше и на Божия дарба, да, но и на това да откриват един различен репертуар и с дарбата си да го утвърждават. Кажи нещо за авторските песни, които стават много модерни напоследък и с които много се спекулира. Нали? Има певци, които казват, аз не пея нищо друго, моя авторска песен, па накрая тя се отказва, компилация от 2-3 други познати. Какво е мнението ти за това? Моето мнение, понеже... И на мен ми гостуват в моето предаване така изпълнители, особено фолклорни и нали, певци, които популяризират авторската песен върху фолклорната основа. Така. Казват, че искат да имат свой почерк, свой облик, репертуар, като имат някаква авторска песен, да бъдат свързвани от... Не, това е много хубаво, ма стига да е авторска. Ами аз не знам, много е така... относително да се каже народната или авторската песен, но аз имам и авторски песни, които съм записал. Да, знам и не случайно те питам. Да. Трудно е да се наложат, а пък, както казваш ти самия, оказват се след това, че има доста елементи, които са от народните песни взети. Не, това не е лошо, но когато някой така компилира известни мелодии, може би трябва да се казва, че това е версия на нещо друго, а не толкова авторство, защото после почват и спекулациите с авторство. А заради ти ми взе авторската песен и така нататък. Ами не искам да го коментирам, защото то е отясно по-ясно. Ами то е ясно, но и опасно. Да. Така мисля, защото е подмяна и защото днес много неща се подменят по един много така фин начин и някъде... пред новогодишно да не навлизаме и в тая посока. Кажи ми за твоите изяви, за предизвикателствата, които стоят и провокациите пред един млад народен певец днес. Времето безспорно е трудно, но въпреки всичко... Знаеш ли, аз изобщо не съм си го представил, че ще стигна до национална телевизия, до националното радио, да направя записите с Народния оркестър на радиото. Това изобщо никога не ми е минавало през главата. Но ето, дойде един такъв момент, както се казва, факт, късмет ли, може би талант самия, където го казваш. Да, без това няма как да стане. Да. Ами, записи. Продължавам да записвам песни народни,
намерил съм. Ще има пак изненади за почитателите, за ценителите и за... Това е хубаво. Да се търсят непознати бисери, каквито има. Съхранени и като звукозаписи в сборници и да им се дава нов живот и по този начин се продължава тази традиция. Чрез песните, които записвам и вече този репертуар, който съм го изградил, хората ме разпознават, харесват ме, канят ме на така празници, на събори. Имаш свое авторско радиопредаване. Да. Там какво ново научаваш от срещите си с много певци и музиканти, оркестри? Знаеш ли, аз вече четвърта година е предаването. Фолклорна магия се казва. В момента толкова ми идва да се развълнувам, защото като каня било госта или в самото студио, да е лице в лице, да се гледаме в очите или телефонен разговор, той ме пренася госта в неговия свят, в неговия житейски опит, който е, ето, една Олга Борисова, Павлина Горчева, изобщо Янка Рубкина, всички тези имена, които са шедьоврите на старото поколение или пък даже и по-младите изпълнители. Аз с тях го преживявам това цялото нещо, което те го разказват. От как са тръгнали от семейството до световните сцени, до записите, до тяхната публика. Благодаря ти. Пожелавам ти все същия така устрем да те следва и през новата година. Още красиви песни, много изяви. Сега същите пожелания ще отправим и към нашите зрители за една много успешна 2021 година с следващата ти песен. Венцислав Пенев, уважаеми зрители. Сакаше, јас ја сакав без да знае, јас ја сакав без да знае, се заради друг, се заради друг. Таја мене ме сакаше, јас ја сакав без да знае, јас ја сакав без да знае, се заради друг, се заради друг. Да ја сака мајка и не ја да ваше, мајка и не ја да ваше, се заради друг, се заради друг. Јас отидов да ја сака мајка и не ја да ваше, мајка и не ја да ваше, се заради друг, се заради
Последната песен, която ще ни представи Венцислав Пенев, е «Я подай ми либе». Аранжимента е на Димитър Стефанов. Чаша вино, да пиям либе, да пия, да пиям либе, да пия. Ай на порти стои старио татко, ай на порти стои старио татко, и гледа либе, и гледа. Гледа либе и гледа. На тебе татко, а на мене дедо, на тебе татко, а на мене дедо, не гледа либе, не гледа, не гледа либе, не гледа. Гледа либе и гледа, и гледа либе и гледа. Сега, уважаеми зрители, ще видим и оркестъра, който съпровождаше на Венцислав Пенев. Ще чуем Радославово хоро, оркестър с ръководител Петър Станков.
Уважаеми зрители, това беше последното за 2020 година издание на Иде нашенската музика. Очаквайте ни и през новата 2021 година с много красиви песни, прекрасни танци и с много настроение. А на 31 декември, след по света и у нас, в 20:30 по БНТ1, гледайте празничната ни програма Новогодишна Штръклица. Ще има много хумор, ще има много хубава музика, много песни и танци. Участват едни от най-големите български звезди. Татяна Лолова, Любо Нейков, Албена Михова. Няма да ви издавам всичко, за да ви бъде интересно и за да гледате. Не ни пропускайте да посрещнем новата година заедно.